става, хора? Аз съм Gaming и това е първият ни клип. И днес ще играем на Агарио. Само ще никнема. Готовам. И да започвам. Добре. Това е първата игра и не съм свикнал. Не. Добре. Трети опит. Не. Добре. Няма ли по-малки от мен дяволите? Фейсбук. То навсякъде ще има Фейсбук, бе. Не, точно на мен почна да гони. Добре, отървах си. Не. Добре. Това беше световен рекорд. Добре. Не. Готово. Да. По-голям. Започна да ставам. Добре. За сега си справям добре. Настрани. Не бе. Не. Добре. Добре. Не ме изяде. Благодаря ти. Наспинг. Не. Моля те, абе. Как може, бе? Добре. Да видим. Парти. Да го пробвам партито. Каквото и. Оно. Много бързо. Teams. Т.е. от мен е червеният фигур. Т.е. кръгчета. Нагоре, настрани. Feed me. Да. Dodge. Пак ли този Dodge е? FFA. Мислех, че мапа е много голям и безкрайен, пък той си имал край и... Да. Кратос. Дай ти взема ти бъде. Яо. Аре, бе. Гледай сега. Изяж го. Да. Колко по-голям съм. Добре. Как може с толкова си големи? Абе, трябваше да го взема. Не, молата. Добре. Сериозно ги. Отново започваме. Да се ми го е. Добре. Вой. Фейспънч. Не. Ро. Стига, бе. Добре, мисля това да е края за първия ми клип. Ако клипът ви хареса и моля харесайте, абонирайте се за мене и пишете долу в коментарите. Чао!